Здравейте, приятелчета! Тук до мен е страхотното изцяло електрическо BMW i3 с най-голямата батерия, която си предлага за модела, 120 ампер-часа. При да продължа с още технически спецификации за този модел и най-вече собственото ми мнение, след като прекарах известно време с него, шофирайки го, ще ви кажа защо се намирам тук и защо изобщо се занимавам с този модел на BMW. Като цяло мислям варианта да си купя първия личен електрически автомобил. Ако сте малко запознати по темата или потърсите малко информация, ще разберете, че BMW i3 или i3S е един от най-популярните варианти за първи избор, за първи автомобил от електрическата гама, който огромна част хората правят. Първите представители, първите автомобили от модела на BMW i3 излизат от поточната линия през 2013 година, т.е. преди 10 години. Спортната генерация пък излиза на пазара през 2019. Батериите, които може да се намерят в двете спецификации, в двете вида BMW i3, са 60 ампер-часа, 94 ампер-часа и 120 ампер-часа. Както вече казах, този автомобил е с най-голямата батерия, която се вгражда в този модел на BMW, 120 ампер-часа, като реалният рейндж, който може да измине, според това, което прочетох, е около 230 км. Горе-долу така се очертава да се представи в реални условия по време на моя тест. Разбира се, с електрическите автомобили това в огромна степен зависи от начина ви на шофиране, от околната среда. Сега в момента съм в Боровец, пристигнахме в доста по-сухо време, дори слънчево, сега в момента заваля сняг. Така че всичко това, включително със средната ви скорост, включително с това колко ви е тежък кракът и по какъв начин шофирате и каква е температурата и така нататък, влияе на актуалния всъщностния рейндж, който може да изминете, разстоянието, за което вашата батерия ще достигне. При електрическите автомобили консумацията се измерва в киловатт часа на 100 км, а не в литри гориво на 100 км, както при автомобилите с двигатели с вътрешно горене. Така че трябва да правите разлика между ампер часа, което общо взето е обема на батерията. BMW i3 е 60, 94 или 120 ампер-часова батерия, а размерът на батерията в киловатт-часа се измерва в друго число. Например, 120 ампер-часа в този модел на i3S се равняват на около 38 киловатт-часа. Сега от София в посоката към Боровец, обзето изкачвахме, така че както и с нормален двигател с вътрешно горение, така и на ток, консумацията е по-висока, около 21 кВт-часа на 100 км е в момента. Обратно към София, разбира се, ще се спускаме и консумацията може би ще бъде около 18 кВт-часа на 100 км. Сега да поговорим за цените на BMW i3. Както при автомобилите с двигател с вътрешно горение, една от основните характеристики, определящи цената, е обемът на двигателя. Тук определящото най-вече е капацитетът, размерът на батерията. Тук нямаме двигател с вътрешно горение, имаме мъничко багажниче в предната част, където може да си поставите някакви неща, които искате да имате. Багажничето не е само това нещо, което видяхме и видяхте отпред. Имаме и пълноразмерен, доста функционален багажник. Ето тук отзад, където може да поверете един от най-големите куфари, може би още един мъничък за ръчен багаж до него. Още нещо, което искам да ви разкажа тук, не знам това дали може да се вдигне. Не. Още нещо, което искам да ви разкажа тук. BMW i3 може да дойде в вариант Rex или Range Extender, което всъщност представлява един допълнителен мотор, който работи на бензин. И това е електрически мотор. Не си го представите като отделен двигател с вътрешно горене. Това е електрически мотор, работещ на бензин, който в определени условия се включва и зарежда вашата батерия, така че да може да добавите още, например, 100 или 120 или повече километра обхват, за да достигнете до следващата зарядна станция или пък дори да се повозите по този начин, ако се чувствате комфортно. Но това нещо се намира, ако автомобилът е в Rex вариант, се намира общо взето ето тук, отдолу. И изборите ви тук са 3 или 4 всъщност. Първият вариант е да нямате нищо. Ето тук, тук има едно празно пространство. Вторият вариант е да имате Rex, Range Extender. В този случай тук ще се помещава моторчето Rex, което, разбира се, увеличава малко теглото, масата на автомобила, затова ще намали неговия рейндж. Третият ви вариант е усилвател. Ако сте любители на музиката, на висококачествения саунд, може да си използвате това пространство за такъв тип усилвател.
И четвъртият вариант е термопомпа. Термопомпата, какво означава? Това е нещо, което аз не можах да си обясня в началото. Електрическите автомобили, когато искате да ви е топличко и комфортно вътре през зимата, може би се затруднява до някъде с това, защото работят главно на електричество, нямат такъв мотор, който да отдава топлина вътре обратно в купето. Така че термопомпата е допълнително нещо, което облегчава отоплението на купето и не консумира толкова много от вашето електричество. Общо взето, усещането вътре в автомобила ще бъде по-комфортно, когато е студено. Но тази термопомпа се помещава в същото място, където може да имате рекс, може да имате усилвател за саунд, може да нямате нищо. Така че трябва да изберете едно от тези 4 неща и да го имате тук. Голяма част от вас, както и аз в началото, може би си мисля, че хората, които имат електрически автомобил, няма да имат никакви притеснения за последващите финансови харчове и всичко останало, което трябва да си купуват заедно с автомобила. Но, разбира се, всеки лев е важен и всяка една цена е нещо, на което хората обръщат внимание. Затова сега преминаваме на гумите, които са доста специфични. Може да бъдат 19 или 20 сола, но виждате колко са тесни всъщност. Те са доста специфични и се предлагат само за тези модели на BMW. Затова и цените им са относително високи. Тесни са, това разбира се е от гледна точка на това да бъде по-икономичен автомобила от към консумация на електричество. Този автомобил е със задно предаване и още нещо, на което е хубаво да обръщате внимание, това е състоянието на спирачните апарати. Защото електрическите автомобили, включително и този, имат нещо като навик, нещо като специфика, нещо интересно за тях. Когато шофирате и отпуснете педала на газа, в зависимост от настройките, автомобилът, неговият електрически двигател започва процес на рекуперация или възстановяване на енергията, превръщането на един вид енергия в друг вид енергия и до някъде зареждането на вашата батерия. Така че, когато отпуснете газа, автомобилът се държи така, все едно натискате спирачка на друг тип автомобил, с което може би отнема някакво време в началото да свикнете, но от друга страна това пък означава, че спирачните апарати не се използват достатъчно често. Общо взето от София до Боровец много-много рядко натисках всъщност педала на спирачката. Всичко се случва с отпускане на педала на газа. Ако автомобилът ви е във вариант Rex, за съжаление ще трябва да забравите за този стикер, на който пише със сини буквички електромобил, защото според българските нормативни актове, ако имате допълнително бензиново моторче, което дозарежда вашата електрическа батерия, вашият автомобил вече не се води електрически и нямате предимствата на този стикер, безплатно паркиране на синя зона, неплащане на данък годишен за автомобила, а тези неща ще трябва да си ги плащате. Удобно е, включително и Боровец, разбира се, навсякъде, където има синя зона, този така познат знак, пише синя зона, оставяте си автомобила там, без да плащате, без да се притеснявате, без да пращате SMS-и и пестите парички. Това е BMW i3S, стартиращо от 2019. S означава спортен вариант. Тук е малко по-различен моторът, той е с 181 електрически конски сили, което е много важно, че са електрически. i3 е с 170 конски сили. И разликите преди и след фейслифта не са кой знае колко осезаеми, но и на двата модела най-лесно може да се ориентирате по тези малки фарчета тук. След фейслифта те са в тази форма, по-продълговати. Преди фейслифта, ако започнете 2013, 14, 15 и така нататък, фарчетата са кръгли. Автомобилът е, виждате, височък, комфортен и още нещо интересно, вратите, може би не знаехте, че този автомобил има задна врата, има. Отваря се по този начин, подобно на Rolls-Royce. Слагам си якито тук и се мятам вътре, за да ви разкажа за интериора и така нататък. Самото стартиране на автомобила, бутона старт-стоп се намира ето тук, на волана на дясната ви ръка, а от тук се сменят и предавките между Drive, неутрална и Reverse за задна и бутона за паркинг, така се каже, скорост. Това е нещо емблематично за BMW i3, но то е вкарано и в Volkswagen ID3, ID4. По същия начин, ето тук се избира предавката, на която искате да шофирате своя електрически автомобил с автоматична скоростна кутия. Може да видите видеото за Volkswagen ID3 горе в дясно сега.
Като истински автомобил си е лошче за мигачи и за светлини, бутон за бордовия компютър и тук отдолу лошче, с което да си настроите позицията на волана, който е комфортен, кожен, има го в различни вариации като комбинации между цветове. Отпред имаме дисплей за водача, намира се ето тук и всъщност екранът само ето тази част тук, не знам дали можете да видите, останалото просто е като кутия. А тук е другата навигация, тя може да бъде в два варианта, или BMW бизнес вариант, ето този мъничкия, или BMW Professional, който е по-голям дисплей. Всички препоръчват втория вариант, като по-функционален и доста по-модерен. Нещо любопитно за i3, който между другото още от началото е проектиран като изцяло електрически автомобил. Огромна част от материалите, използвани вътре в интериора, са рециклирани материали. Например, ето тук отпред таблото е малко като преплетени нишки. Доста интересно е, не съм виждал такова нещо в друг автомобил. Също нещо и на вратите, има различни варианти, различни комбинации, някои са и с бамбук тук или с евкалипт. Но така изглежда вратата, всичко необходимо е тук, електрическото, електронното управление на огледалата, лявото и дясното, и има два електрически прозореца. Стъклата на задните врати не се свалят и не се вдигат съответно, така че това трябва да го имате предвид. Единствено, ето тези стъкла се свалят надолу и вдигат нагоре. Бутон за заключване и отключване и важните неща обаче остават метални, като тази дръжка тук и ето тук дръжката за отваряне на задната врата. Жапката се намира тук, както ви казах, като обикновен автомобил си я натискате това копче и всъщност тя се отваря тук отгоре и може да си поставите вътре, доста дълбока е, може да си поставите вътре някакви необходими неща. Като става дума за електрически автомобил, разбира се, едно от най-важните неща е не къде се сипва бензина или нафтата, а къде се сипва токът. Ето това са куплингите за зареждане, изглеждат по този начин. Ако имате вариант Rex, ще имате, разбира се, и такова капаче за сипване на бензин във вашият мъничък Rex двигател. Седалките, надявам се виждате в момента, са доста тънки от тази гледна точка, за да оставят повече пространство и за хората отзад, ако някой човек реши да се насни отзад, но пък са доста спортни, доста удобни, доста ергономични, на мен лично ми харесват, мисля, че са по-тънки. И докато се намирам вътре, да ви разкажа и за навигационната система. Тя е по познатият начин за BMW с контролен бутон, който се движи в две посоки наляво и надясно, върти се и се натиска. Имате бутони за различни конкретни функции. В този конкретен автомобил нямаме бутон за навигация. От тук може да избирате режимите на шофиране между комфортен Eco Pro и Eco Pro Plus. А това пък е бутонът за активиране или деактивиране на вашия парктроник, който може да бъде доста оглушителен понякога, когато искате да се ориентирате за движението ви назад. Тук, където ако имате подлакътник, ще имате подлакътник, в момента нямаме, се намира запалката, входът за запалка и за други аксесуари, които искате да включвате тук, и USB, стандартен USB порт. Тук може да си поставите някаква бутилка с кола, например, или нещо друго, което искате да си возите, или чантичка с документи. А тук имате cup holder за една чаша, например, кола от McDonald's може да влезе преспокойно тук. И това са нещата, с които разполагате в този панел. Преминаваме сега на този панел. Доста наподобяващ традиционното разположение за BMW, но едновременно с това ми малко по-различен. Бутон за превключване на режима за работа на вашето радио, бутон за включване и изключване на ентертеймент системата, увеличение и намаляване на звука, бутон за трафик и информация, 8 бутона за предварително зададени станции, FM радиостанции, които сте си записали предварително, търсене на станции от този бутон. Тук познати бутони за управление на климатичната инсталация, къде точно да бъдете обдухвани, бутони за обдухване на предно-задно стъкло и за циркулиране на въздуха, голям, удобен, приятен бутон за избиране на температура или по-скоро на степен на студ или степен на топлина на въздуха, който влиза в купето. Бутон за включване и изключване на климатичната инсталация, Air Conditioning, и тук няма никой. Това са двата въртящи бутона за определяне и избиране на интензитета на
обдухване на въздух от двата въздухопровода, ето тук и тук. Сега снимаме с широкоъгълната камера, да не си помислите, че автомобилът е някакъв супер широк, за да ви покажа колко светъл и просторен е той. Влиза много светлина, този конкретен екземпляр няма панорамен покрив, няма стъклен таван. Ако имаше такъв, щеше да е още по-светло, видимостта е доста добра. Единственият евентуален проблем е, че тази колона тук е малко широка, може би малко ви ограничава видимостта от ляво или от дясно, ако има някой пешеходец, но ще свикнете с това, няма да имате избор общо взето. Така, намесвам си сега вулана така, както искам да шофирам. Автомобилът е keyless, т.е. няма къде да завирате, да мушкате този ключ, просто достатъчно да бъде с вас. Слагате си го някъде тук, например в място за подлакътник. Слагаме колана. Задължително, това е неразделна част от безопасното шофиране. Натискаме старт-стоп бутона от тук, изключваме автоматичната ръчна спирачка. Виждате как изглежда дисплеите тогава, когато са активирани и включени. Избираме режим T като Drive и натискаме леко гъста и потегляме към София. Не знам дали познахте мястото, което сега видяхте снимано от дрон, но дойде време за заключение на моето видео ревю на BMW i3S, спортната версия на този страхотен електрически градски, но и не само, и доста удобен за междуградски автомобил с най-голямата 120 ампер-часова батерия. Преди да ждете да ме е отдавил, заключителни думи. Благодаря ви, че гледахте това видео, надявам се ви е било интересно, полезно, ако сте в позиция близка на моята, подобна на моята, търсите първи си електрически автомобил. Чуете се дали i3 или i3S е добър вариант за първи ви електрически автомобил, да съм ви предоставил поне достатъчно начална информация. Автомобилът е супер стабилен, затова го тествахме от София до Боровец и сега наобратно. Супер стабилен, предвидим е неговият разход, консумацията на енергия. Гумите са тънки, но това не се усеща кой знае колко. Вътре е много по-просторно, отколкото си го представяте. Тествайте един автомобил, влезте вътре, огледайте го, покарайте го ако можете, за да усетите наистина какво е чувството. Все пак, евентуално ще дадете няколко десетки хиляди лева и наем на един такъв автомобил за няколко часа е със сигурност нещо, което си заслужава и трябва да направите. Сега, време е да продължавам към София. Харесайте видеото, споделете го с приятели, ако някой е в подобна ситуация и търси мнение за електрическите модели на BMW. Давайте въпроси в коментарите, ако мога да ви отговоря, ще го направя с удоволствие. Абонирайте си за канала, цъкнете към банката и всичко най-добро, стройте на сухо и бъдете живи и здрави. Бон Джови!